Някои народни представители предпочитат да идват на работа с автомобила си, други с трабанта си. Какво се промени сега, когато вече и вие сте в управлението, партньор сте на правителството на Бойко Борисов? Ако говорим за политика, мисля, че не можем да бъдем напълно, тотално черногледни. Мисля, че първото, което трябва да отрежем, е съществува едно спокойствие. Макар и крехка стабилност. Премиера, бихте ли го повозили в трабанта? Премиера, това е добра идея. Ако някой има възможност да му предложи такава покана, с радост ще бъда доволен, че и господин Борисов се е возил в този трабант. Какво бихте си поговорили с него? Сигурно за футбол. Ако парламента изпълни своя мандат, трабантът е в състояние да ме вози 4 години до Търново и Враца. Доцент Михов, здравейте. Какво правим сега с старите автомобили и този данък, който ще натовари 2 милиона и 500 хиляди българи? Защото и вие карате стар автомобил, трабанта, ама то май сега нещо го сглобяваме или как беше? Сега е в процес на пълно обновление и ще стане стар по-нов и от новите. С еко стандарти. С ГДРС стандарт, ако трябва да се пошегувам. Аз мисля, че политиката на разумно увеличаване на да не го казваме данъците, но ограничаване на възможностите и изгодата да караш стар автомобил е политика, която трябва да се води. България не може да бъде задния двор на Европа. Разбира се, основното е увеличаването на доходите и възможността хората да си позволят нови автомобили, които са далеч по-екологични, по-надежни, по-сигурни, по-безопасни. И трябва мисля, да могат да си плащат лизинга, да имат сигурни доходи. Точно така. И затова правителството има един такъв приоритет по повишаване на доходите и вдигането на минималната заплата, увеличаването на средствата в бюджетната сфера, увеличаването на заплатите на бюджетните служители, да не говорим за образованието, където увеличението е двойно, е начина да се върви в правилната посока. Какво правим обаче с инфлацията, доцент Михов? Инфлацията е нещо, което икономистите казват от една страна, че е добра умерената инфлация, тя е стимул и белек на икономиката. От друга страна, разбира се, инфлацията като бич за икономиката и гражданите е нещо, което не трябва да се допуска. И аз мисля, че тя ще бъде запазена и следващата година в рамките на разумното и икономически изгодното ниво. Понеже разговорът е с човешко лице, ние май като че ли не участваме повече в потреблението на стоки и услуги, а напротив има едно въздържане, гледа да се оцелява за следващия ден. Може би пък и народ психология да е това. Не знам, има хора, които сигурно харчат и живеят ден за ден, но това е много безцелно и безпосоко. Аз мисля, че статистиката в последните две години показва един, нека да го да не казваме голям или малък, но все пак устойчив, дори минимален ръст на потреблението на стоки и услуги, което е радостно. Само по празниците може би сигурно? Защото сигурно е така и по празниците, но поне статистиката, която съм гледал, разходите на домакинствата растат, потреблението расти, т.е. разширява се вътрешния пазар. Разбира се, това не е валидно за всички граждани в България. Диспропорциите са дълбоки и ние не трябва да крием, да бягаме от този отговор, от този въпрос, че за съжаление не всички имат равни възможности. Едва ли това индексиране на пенсиите с 5,7% е вашият ангажимент към пенсионерите? Не, това не ни удовлетворява в никакъв случай. За съжаление
имаме коренно различно мнение по този въпрос с нашите партньори от ГЕРБ. Аз мисля, че би било разумно увеличението да бъде равно на увеличението в бюджетната сфера, но за съжаление не можем да постигнем разбирателство с партньорите от ГЕРБ по въпроса за пенсиите. И това е, мисля, основният въпрос, който ни разделя. Вече казахте да не сме задния двор на Европа по доходи, обаче май сме си в задния двор. Знаете ли това разделение в Европа, което е негласно, но си има Европа на две скорости и то се вижда. Има две Европи, можем да кажем, не искам да използвам този термин на две скорости, но две Европи са очевидно. Източната и Западната Европа, дори и в самата Германия, която е символа на Обединението на Европа, имаме много очертано разделение между източните провинции, бившата ГДР и западните провинции. Това е реалност и аз имам мнение, че всъщност Източна Европа като че ли е по-здравата част от общата Европа. Мисля, че Източна Европа е призвана да съхрани и да налага в общия съюз едни устойчиви, традиционни ценности на Европа, които сега модерно ги наричаме консерватизъм, а всъщност това е истинската старата Европа, Европа като културна метрополия на света. Добре, искам да ви попитам, вчера почувствахте ли се по-богатен, като видяхте тази специална изложба в Министерски съвет? Всъщност това ли така допринесе да се изчистят и нещата в Обединени патриоти? Ще ви отговоря метафорично. Не изложбата, възродения дух на колегиалност, на партньорство и на съгласие ни правят уверени и спокойни да гледаме днешното и утрешния ден. Добре, с Бато Харо какво стана сега? Освен, че се разследва, признал ли си е вината, има ли или само остават съмненията? Нямаме информация, той е задържан. Надявам се всичко да бъде прозрачно, да бъде точно, службите да си свършат работата, прокуратурата и съда безпристрастно да решат този казус. Ама някак си така тихомълком беше освободен от премиера Борисов. Процедура за освобождаването, очевидно е, че трябва да бъде освободен с тези тежки обвинения. Колкото и да не приемаме такива действия, все пак човек, който е познат, с който сме споделяли общи идеи, е неприятно да бъде в такава позиция. Въпросът е дали всъщност от това, че взе този пост, както се казва, пък и не му се освободиха някои неща, някои практики по издаването на българско гражданство. Първо трябва да видим доказателството, но такива действия не могат да бъдат преглътнати, особено от ВМРО, по никакъв начин, дори и за близки приятели и съмишленици. Защото стан с впечатление, че дори и вашият лидер, Каракачанов, е бил подведен. Хайде така да се изразим. Определено, ако е доказано и се докаже неговите действия, това ще бъде грешка, която е наша грешка в оценката на кадрите. Това е несъмнено. Вие обаче сте снели доверието от него и то отсвирен като... Не бихме използвали такива изрази, но сме безкрайно разочаровани от човек, който е бил, повтарям, да. БГ Патриот е една организация, която споделя нашите идеи, която е била с нас в много начинания и инициативи. И когато се получи такава ситуация, разочарованието е голямо. Явно в схемата и секретаря, защото май замана Държавната агенция за българите в чужбина всъщност се е оказало мобилното звено. Не мога да коментирам подобни факти, спецпрокуратура. Защото все пак всеки човек е невинен до доказване на противното. Добре, интересен казус. Благодаря ви и аз. Това е предаването Патерински лайф и ни гледате по канал 3. Вежди Рашидов отново в интересна компания. Шарено е около него. 2300 година, какво правим, господин Атанасов? Ще се случи ли това нещо? За? За световното първенство. Домакинство заедно с Румъния, Гърция и Сърбия. А господин Патерински, в какво ли не съм виждал в спортните среди?
Това е една обаче изключително амбициозна задача и кандидатура. Защото за да проведеш най-сериозния спортен форум в света, заедно, това е световното по футбол, олимпиадата. Това са двата най-сериозни спортни форума в света. Там са парите, там е рекламата. Там е реклама, там е инфраструктура, там е пари. Но ти трябва да си изключително подготвен за такъв форум. Трябва да имаш безупречна инфраструктура, трябва да имаш безупречни стадиони, трябва да имаш изключително добри мерки за сигурност и още и ред други неща. 2024 година ще стане ясно, защото 6 години си е подготвителният процес. Вижте, кои обаче са ни опонентите, конкурентите. Аз ще ви кажа, конкурентите са нещо много сериозно. Англия също иска 2030 да е домакин. Те от 66-та година не са били домакин. Да, заедно също. Италия също иска да е домакин. Те от 90-та година, откакто им беше световното в Италия 90-та година, също искат да са домакини. Испанците от 82-та година световното първенство също не са били домакини. Аржентина, това са велики футболни нации. Аржентина от 78-та година световното първенство също не са били домакини. Аз ви казвам, че ние се изправяме срещу грамада от много сериозна конкуренция. И почвам да изброявам. Всички тези страни, които ги изброих, всички те за световно първенство много важно са традициите. Всички те са били световни шампиони. Англия един път, Аржентина два пъти, Испания един път, Италия четири пъти. Това са били сред държави, които са излъчвали световни шампиони. Сега изключение ще направя и вие го знаете, поради каква причина Катар, нали, когато световното ще е там, но нека да си говорим друго. Там са петролните пари, там са огромни пари. И както виждате, за първи път, тъй като климатичните условия там са много сложни лятото, за първи път световното първенство ще я призимат. Но катарците разполагат с милиарди, за да организират това първенство. Нашето обаче най-голямо предимство в това нещо е, че геополитическото, стратегическото значение в момента на Балканите. Вие виждате, не случайно тук дойдоха на толкова пъти най-големите световни лидери на Балканите. Просто Балканите се приоткриват в момента като изключително сериозно геополитическо значение. И това е нашето най-голямо предимство. И между другото, много рядко, вие виждате, нашата балканска история е много печална, за жалост. Ние помежду си, с съседите сме воювали векове наред. Това е едно прекрасно нещо да си подадем ръцете и всички заедно, защото никой сам няма тая възможност да направи такъв форум. Както казва Борисов, вместо да правим войни, по-добре да правим икономика и да инфраструктура. И вместо да правим войни, по-добре да играем футбол и да дойдат най-великите отбори на света тук, на Балканите. И вие сте като Красен Кралев. Иска ви се, пък да видим какво ще стане. Не иска ми се. Това е моята мечта, господин Патарински. Аз съм израснал от дете на стадиона. Така, знам. Аз съм ви го разказвал. Няма нещо по-велико за една държава да бъде домакин на световно първенство по футбол.